Знаете ли кое е най-важното качество за една жена? Верността. А тази красавица тук никога няма да те предаде. Hyundai Kona Electric 2021 с повече екстри от твоята S-класа. Оборудвана с всичко, от което имаш нужда. Безключов достъп и палене, за да може ръцете ти винаги да са свободни. Hyundai Kona не се плаши от пътуване. С едно зареждане ще можеш да изминеш близо 500 км изцяло на ток. А поискаш ли да я настъпиш, 204 коня и 395 Нм те чакат готовно за старт. Ако на жена ви отново и е студено, тук разполагате с подгрев на предните седалки и волана. С термопомпата оптималната работа на батерията ви е гарантирана. А на тъчскрин мултимедията ще можеш да се насладиш на Apple CarPlay и Android Auto. Колата разполага с 3 режима – спортен, еко и нормален. Очаквате още много екстри, които мечтаеш автомобилът ти да притежава, като например Колата сама се движи в избраната от вас лента и разполага с дистроник, чрез който следва автомобила пред нея. автомобилът е с гаранция на батерията към Hyundai България до месец май 2029 година. С тази кола не си купуваш просто автомобил, купуваш си надежност и спокойствие докато шофираш. Натисни бутона по-долу, виж обявата и се обади за оглед още днес.